Стенограмите на Висшият съдебен съвет разкриват изненадващо, че именно председателят на Върховният касационен съд Лозан Панов е искал от Европейската комисия наблюдението над България да продължи. На фона на участието му в апартамент Гейт и отказа му дори да коментира пред медиите скандала, Панов подробно се оплаква пред Брюксел, че председателят на Висшия съдебен съвет няма право да изразява мнението си за случващите се безобразия. След всяко изказване започва медийна кампания срещу него, а Висшия съдебен съвет изисква от господин Панов да мълчи и го заплашва с импичмент. Особено любопитен е фактът, че съдия номер едно многократно споменава името на Десислава Иванчева, за да аргументира колко зависима е съдебната ни система. На три срещи пред еврокомисарите от Брюксел Панов повтаря, че делото срещу нея е тежка репресия, тъй като била независим кмет без подкрепата на политически партии. Като негативни примери са посочени и делото за приватизация на остатъчния държавен дял от EVN, по което подсъдими са издателят Иво Прокопиев и бившите министри Симеон Дянков и Трайчо Трайков. Случаите на съдия Румяна Чаналова, бившият енергиен министър Румен Овчаров и бившият шеф на Националния дворец на културата Мирослав Боршош. Освен неговите срещи са разкрити и тези на главния прокурор. В една от тях на 12 и 13 март тази година той заявява: нито главният прокурор, нито прокуратурата водят лична война с председателя на Върховния касационен съд Лозан Панов. Не бива принципни въпроси да бъдат подменени с лични конфликти. Цацаров добавя, че достатъчно време е бил съдия, за да знае, че съдът трябва да се уважава. А вместо конкретни дела, главният прокурор коментира пред Брюксел общи проблеми, като недостатъчния брой магистрати в специализирания съд. Какво означава председателя на Върховния касационен съд да иска от Брюксел да не сваля мониторинга над нашата страна? Аз би го определил това като скандално и като национално предателство от страна на председателя на Върховния касационен съд. При положение, че всички усилия и на законодателна, и на изпълнителна, и на съдебна власт от влизането на България в Европейския съюз, когато беше установен така наречения механизъм за сътрудничество оценка, са той да бъде свален и да падне, подобни изказвания и подобни призиви са абсолютно недопустими и те са, пак казвам, в разрез с българския национален интерес, затова аз го определям с този термин национално предателство. В едни стенограми, които излязах официално на страницата на Висшия съдебен съвет по решение на самите магистрати, става ясно точно какво е говорил Лозан Панов на тези няколко срещи с представители на Еврокомисията в последните две години. И от тези разговори отвътре личат заплахи срещу Еврокомисията, че ако тя свали мониторинга, значи застава на страната, на другата страна, т.е. не на страната на Лозан Панов, на страната на политиците, които не искали да бъде свален мониторинга, гражданите само искали да бъде свален. Също така той претендира за правото да говори политически и се оплаква, че в момента, в който той проговори, му искат импичмента. Въобще тези неща как ви звучат? Първо ми звуча скандално и второ опасявам се, че господин Панов има много странно раздвоение, може би разстроение по отношение на различни теми, свързани не само с мониторинга и с дейността на законодателната и съдебната власт в Република България. Смятам, че господин Панов е редно да избере дали иска да бъде магистрат и то председател на уважаван и основен съд в България, какъвто е Върховния касационен съд, или иска да бъде политик. Аз бих му препоръчал след всички тези негови изявления да избере политическата кариера, да влезе в някоя от съществуващите партия, защо не каквато е моята да създаде собствена партия и тогава да изразява тези становища. Недопустимо е, когато заемаш подобна позиция на председател на Върховен касационен съд, един от така наречените трима големи в съдебната система на Република България, да изразяваш позиции, които са чисто политически. Кои каже някой колега, било от нашата група, от някоя друга група, това е обяснимо и е разбираемо. В парламент се изразяват политически позиции, но председател на Върховен касационен съд да изразява подобни позиции е недопустимо и смятам, че все по-наложителни стават промените, които са инициирани. Стават не само промените, които са инициирани от Министерството на правосъдието, но и стават и тези призиви за оставка, които идват от различни страни по отношение на господин Панов. Края на краища той трябва да избере и това е честното и достойно поведение, за което той толкова пледира по отношение на всички останали, да избереш какъв искаш да си председател на Върховен касационен съд или политик.
Господин Сидеров, вие съгласен ли сте, че един председател на Върховен касационен съд трябва да има право да политиканства? Такова оплакване чухме вече от Лозан Панов, и то не пред кой да е, пред емисарите на Европа. Категорично не съм съгласен. Има разделение на властите в България и то е категорично и конституционно закрепено. Ако някой иска да прави политика, да направи партия, като мен, да се яви на избори, да влезе в парламента, да се бори за политически идеи. Не може да си председател на Върховен касационен съд и да политиканства. Това е просто недопустимо. Недопустимо е също така да работи срещу родината си пред представители на Еврокомисия или каквито и да са други институции в Брюксел. Това го правят и други. Аз изпълням един евродепутат от десницата, който също беше даже съучастник в завеждане на дело срещу България. Това, което Лозан Панов прави, е неприемливо, недопустимо и аз не знам защо още той е на тази позиция, на този пост. Отдавна трябваше да подаде оставка. Цветанов тук, който беше председател на групата на ГЕРБ, подаде оставка заради жилищните скандали, тъй наречен апартамент гейт. В същия този апартамент гейт участва Лозанов, Лозан Панов, съпругата му, не знам, жени ли са, не са ли, жената с която живее. И е абсолютно задължително той също да подаде оставка. Видяхме, че той не подаде оставка, нито пък излезе в отпуска, както направи шефа на КОНПИ. С обяснението, че щял да бъде най-минатия от цялата работа, защото жилището не било негово, нищо, че живее със собственика на жилището на семейни начала. Вие научихте ли за, така да кажем, скандалният имот на вашата съпруга и кога научихте? Научих от медиите, тогава, когато бях в отпуска. Тя никога ли не ви е казвала, че пришла? Разбира се, че ми е казвала тогава, когато се ожених за нея. И отново казвам, и с това ще приключа като човек, който не е собственик, как бих могъл да не работя, да подавам оставка, респективно да излизам в отпуск, след като аз не съм собственик. Излиза, че от цялата тази групичка, която беше изнесена в медиите, аз излизам като най-така минатият в случая. Вие знаехте ли, когато ви комуваха тези хора, че са в търговски отношения с вашата съпруга? Кажете, знаехте ли? Знаете ли? Там, където той се оплаква от България, от родината си в западноевропейските държави, за много по-малки неща се подава оставка. Дори само за съмнение, дори само за нещо, което е посочено спрямо министър, виж съдия, магистрат, те подават оставка. Така че да не обяснява кой повече, по-малко минат. Тук нямаме уред за измерване на който по-минат. Тук въпросът е принципен, решена да е за всички и Лозан Панов не може да бъде изключение. Така че незабавно оставка да подава и ако иска да прави партия, да я прави. Но това е недопустимо и смятам, че и Висшия съдебен съвет и магистратската общност като цяло, тук и господин Нотев, той може да добави нещо, трябва да вземат ясна позиция спрямо него, че да настояват той да подаде оставка. Задочната война между президент и премиер продължи с нови нюанси още от сутринта. Румен Радев отговори, че е равно отдалечен от всички партии и на свой ред отправи критики към Борисов. По-скоро аз не мисля, че трябва да се води предизборна кампания с пари от държавния бюджет. Както виждате, обвиненията към мен са абсолютно несъстоятелни, не само за излизане в отпуск, но цитираният Иво Христов първо напусна президентството и тогава започна да води предизборна кампания. Премиерът Бойко Борисов не остана длъжен и от Румъния заяви, че всяко изказване на Радев било в полза на опозицията от БСП. Самото му изказване отново взима страна. Освен това, защо трябва да напомням на кой пленум ходи като президент? Да го покажа.
поканим да дойде при ГЕРБ. Той отиде на пленум на БСП. Случайно са се озовали неговите хора, са е в листата на БСП. И той ни прави на кьорави вече. Всеко негово изказване е срещу управлението. В полза на опозицията. А ако е против да се купат на децата нови автобуси и утре като аварира някой, пази Боже, загинат, да носи това отговорност. Премиерът подчерта също, че когато Румен Радев е бил главнокомандващ на военновъздушните сили в правителството на БСП, нищо не е направено, за да се възстанови Висшето военновъздушно училище Георги Бенковски в Долна Митрополия. Докато преди дни стана ясно, че още в следващата година то ще заработи отново. Здравейте! Какво става сега? Оказва се, че и от президентството казват, че господин Борисов, обикаляйки страната, правил си кампания за евроизборите. Има ли значение вече какво говорят в президентството? Да, ама така като излязат... И нека си говорят. Добре, ама това нещо, в смисъл, има ли нещо рационално в него, че Борисов излиза, дава едни милиони и всъщност по този начин и от опозицията го разбират, че това било един вид кампания с държавни средства? Премиера си върши работата. Помага на хората. Отделя пари от бюджета и ги дава там, където има най-голяма нужда. А ако това да помагаш на хората, да си вършиш работата, не се харесва на някои и други, аз не го разбирам. Защо това напрежение? Малко се бяха успокоили нещата. Не искам да обсъждам вече нито опозиция, нито президентство. Нека си говорят, ние да си вършим работата, да правим каквото можем за страната. Без значение дори, че идват избори. Не се оказа, че започнахте работа от втория опит, 116, после 121 народни представители. Добре, и какво от това? Все пак свършихме си работата днес. Сега опозицията, ако иска, може изобщо да напусне Народното събрание и до края на мандата да не се появява. Това си е тяхно решение. Това е въпрос и на отношение с техните избиратели, с целия български народ. Важното е това, което можем да правим за развитието на страната, да го правим. Добре, ама това не са малки инвестиции. Ето, Ямболската болница 27 милиона. Премиера говори. Това казвам. Премиера не прави сметка за избори или не. Той просто ходи и си върши работата. Преценили са, между другото, това е въпрос, който отдавна се дискутира. Преценили са. Чудесно. Добре, в парламента нещата вървят ли добре? Като виждате, всеки ден тук се работи, вървят, работим, правим това, което трябва да правим. Без опозиция дори се работи по-спокойно, защото по същество се обсъждат нещата. Е, хубаво е да е тук. Хубаво е да чуем и техният глас. Хубаво е да чуем и други аргументи. Но така са решили, тяхна работа, добре. Как си обяснявате, че наистина отсъства дебат за европейското развитие? Аз не мога да си го обясня. Аз не мога да си го обясня, защото да, това са двете партии, които трябва да обсъждат бъдещето на Европа. Това са най-големите партии. Това са партиите, които, обърнете внимание, ако изключим БСП и Европейската народна партия, и партията на европейските социалисти, изобщо не говорят за алтернатива на общото бъдеще на европейските страни, за някаква алтернатива на Европейския съюз. Това, че БСП тук са изкривени в мисленето си и някак си гледат страни от Европейския съюз, това е тяхна работа. Но не мога да разбера пък защо изобщо се явяват тогава на европейски избори. След като не харесват това, което прави ПЕС, след като не харесват това, което прави Европейския съюз, след като не харесват това, което прави ГЕРБ за европейското развитие на страната, защо изобщо отиват на европейски избори? Как си обяснявате това, че Лозан Панов май се изявява като политик? Не бих искал да коментирам господин Панов. Той мисля, че всички си спомнят, че при едно явяване тук в парламента, от парламентарната трибуна, започна да дава оценка какви закони пише в парламента. Така че... Казва се, че излязоха някакви негови паметни бележки, които не са доноси и се оказва, че той иска мониторинга за сътрудничество и оценка в правосъдието да не бъде свалян. Господин Панов не може да бъде обсъждан от парламента. По-добре да не се занимаваме с него. Защо така? С него ще се занимава историята. Нека така да кажем и да приключим. И с други хора ще се занимава. Защо така се пазите сега по време на... Не се пази. Просто намирам, че лично аз не би трябвало изобщо да влизам в такъв разговор. Нито за президентството, нито за господин Панов.
Добре, това е което могат, това правят. Да, да, ама остава впечатление, че наистина не се води кампания, не се... Че не се води кампания? Елате да видите какво правим сред хората. Водим се кампанията, срещаме се с хората, говорим, обясняваме какво искаме да направим. Вчера имаше прекрасна среща. Няма го дебата, бе, господин Христов, дебата между опонентите. Нашият дебат е с хората. Ние обясняваме какво искаме да направим в България и как ще защитаваме българските интереси в Европа. Това е дебат. Иначе ще започнем да си говорим с БСП за огради, за балкони, за асансьори и така нататък. Те това могат, това говорят. Не това е разговор, друг е разговор. Разговор е за европейските ценности? Разговор е много дълбок. Европейските ценности всъщност са някъде отгоре на повърхността. Разговор е много дълбок. Тук става дума за бъдеще, тук става дума за национален интерес. И затова изобщо не искаме да влизаме в разговор с БСП и с някои други, които смятат да превърнат този разговор на разговор за огради. Темата апартамент гейт изчерпи ли си, въпреки че отново и притискат премиера? Изобщо не съм влизал в нея и отказвам да мисля по този начин. Тези, които мислят за кебабчета и бират, те мислят за апартамент гейт. Мисля за Европа, мисля за България, мисля за това, което ние трябва да направим, за да развиваме България. Който иска да се занимава с гейтове, който иска да се занимава с карабира, то си личи. Чувам, че дори има идея ТЕЦ Марица 1 и 3 всъщност да бъде... Няма такава идея. Да. Няма такава идея. Комплексът ще се запази. Това исках да кажа преди малко. Така че ние се борим. Ето това е разговора. За това трябва да говорим. Как отивайки в Брюксел да се борим за българският интерес. Не да отидем в Брюксел и да поставяме на дневен ред... Да, говори се, че това са американски централи, знаете, от времето на Иван. Те са на мястото, където са построени, те работят в момента, правят се от правителството и е направено максимално възможното, за да се облегчи микса. Оттам нататък за какво да говорим? Това се прави, това е разговора в момента. Енергетика. Енергетика, бъдеще, ценности, развитие. Проекти. Това е приказката. Иначе да ги оставим да се занимават с кукушкарските си истории. Але, парламент ще работи и през следващата седмица, после излизате вакансия, за да не няма ви обвинят, да че вакансия, возите просто от тази трибуна в кампания. Да, просто два дни няма да сме тук, ще бъдем сред избирателите. Социологията, следите ли я? Социологията ще видим на 26-ти. Спомните ли си социологията март месец 2017-та? Да. Така. И много пъти социологията е била такава. Добре, нека да видим на 26-ти. Каквато и да е тя, обаче. Каквото и да се случи на 26-ти. Продължаваме да работим. Добре, обаче... Изпратени сме тук да работим. Ще има ли нещо като прошка, която всъщност ще бъде по-скоро... Прошка за кого? Еми, за господин Цветанов, ако сега спечелите избори, това, което каза премиера в Панорама. Това са въпроси. Тя ги задайте на БСП. Те обичат да се купаят там и да дълбаят подобни теми. Това не е тема за разговор за нас. Да, всъщност вие ще го анализирате. Ние си работим. Както виждате, работим и с господин Цветанов, и с всички, които са в предизборния щаб. Ние работим на място. Обаче разбирам, че категорично няма да подадете оставка, ако загубите тези европейски избори. Изключено. Каквито и да са резултатите от тези избори, ние сме получили мандат през 2017 и той е 4 годишен. За да изпълним това, което сме обещали тогава, 2017 година, трябва да минат 4 години. И тогава вече на следващите редовни избори хората ще кажат, вие това успяхте да направите, това не успяхте да направите. Да. Понеже знам, че сте човек, който вярва, какво мислите за това, което всъщност сложиха катрана в посещението на папата, с това, че едва ли не е отварял врата за мигранти? Аз това ви казвам, че всеки, който иска да прави нещо лошо, нещо грозно, всеки, който не може да намери мястото си сред позитивно случващото се в България, се занимава с подобни неща. Имаше място посещението на папата. Получи от хората, от народа, получи своята оценка това посещение. Нали, знаете, че някой ви го пришиха и като едва ли не, че предизборно сте поканили папа? Много странно. Да, включиха папата в предизборни клипове на ГЕРБ. Ясно.
Добре, нещата ще се успокоят, то е ясно. Много искам да се успокоят. Надявам се да се успокоят. Надявам се най-после някои да разберат в тази страна, че това ни е родината, тук живеем, тук България е била от векове. Е и на наша отговорността тя да продължи да бъде. А да изпращаме хора в Брюксел, които само ще говорят срещу България и ще занимават Брюксел с глупости, има ли смисъл? Последен въпрос да ви питам, как си обяснявате, че шоуто може да влезе в политиката и да ви... Боже опази! Добре, благодаря. Боже опази. Благодаря. Това е Емил Христов, заместник-председателят на Народното събрание, в коментар за Патерински лайф.